И така, почти два месеца след катастрофата с певицата Анелия, въпросителните около този случай остават. В средата на август автомобил, в който е пътувала певицата, катастрофира, а при инцидента тогава тежко пострада 7-годишно дете. То беше транспортирано в Пирогов с медицински хеликоптер. Едно от обвиненията на бащата на пострадалото дете е, че хората в автомобила на изпълнителката не са се притекли на помощ. Тя от своя страна посочи, че бащата се е държал агресивно и ги е заплашвал. Нека да чуем какво каза още певицата в Събуди се, да припомним. Това е една трагедия за всички, за нашето семейство и за хората, които са част от това происшествие. Сега хората много изписаха, много говориха, но естествено аз гледам да стоя над нещата и да не драматизирам, защото в тази ситуация беше шок, както за нас, така и за другото семейство. Реакцията на бащата беше много неадекватна. Най-важното е, че накрая, на финала всички сме добре. Както нашето семейство, така и другото. Аз имам една моя позната, която след инцидента постоянно чувах и държах връзка как е детето как и дали е добре. Ами аз първите две седмици поддържах контакт. Оттам насетнах вече, когато разбрах, че детето е стабилизирано, се оттеглих. А сега хората много нападнаха мен и моята дъщеря и моя шофьор. По-точно дъщеря ми не. Но те не знаха, че всъщност аз не съм карала автомобила. И не отидахме. Тук беше големия момент, в който ние не отидахме да помогнем на бащата, защото той беше в пълен шок. Човекът беше неадекватен, буквално ви казвам. Но не го виня, защото в такъв момент аз сега успокоявах и моята дъщеря, защото беше страшно. Да, какво е състоянието на пострадалото дете при катастрофата? Наистина ли всички са добре след този инцидент, както казва Анели? И какво показва кръвната проба на бащата? Румен Бахов продължава по тази тема. Добро утро. Добро утро, Румене. Добро утро, Мира, Вики, здравейте. И аз слушах много внимателно какво казва госпожа Атанасова. Казвам обаче добро утро на господин Николай Бояджиев. Това е бащата на пострадалото дете, колко добре са всички сега, предлагам да чуете от него. Господин Бояджиев, госпожа Атанасова многократно подчерта, че вие сте дал първоначално положителна проба за наркотици. По-точно, доколкото разбирам, първоначално се бил лечен, че ще шофирал под въздействие на амфетамини. Добро утро, така ли е? Добро утро на вас и на всички зрители. Еми, първоначалната проба ми даде полевия тест, ми даде положителна проба за наркотици, което не е така. Аз никога не съм взимал през живота си наркотици. Против тези неща съм. Също така излязнала е кръвната ми проба, която е отрицателна вече. И оттам натам... Кръвната ви проба беше взета буквално след като детето ви постъпи в много тежко състояние в болница. Да, точно така. Кръвната ми проба беше взета в болницата, в град Ловеч. Първата линейка отведе първо голямото ми дете, след което втората линейка ни закара мене и другото дете с жена ми в болницата. Не можах да изчакам пълната проба да се излезне на полевия тест, тъй като нямах времето. След което дойдоха екип на МВР в болницата и ми даваха талон. Попитаха ме дали искам да дам кръв. Обясниха ми за какво става на въпрос и аз бях категоричен, че ще дам каквото трябва. Без проблеми. Много е важно всички да чуят. Урина и изследванията вече са излезнали. Бях на разпит в районното в Угърчин. И оттам аз разбрах, че изследванията вече са излезнали, че са отрицателни. Което означава, че господин Бояджиев, бащата на пострадалото дете, не е шофирал под въздействие на наркотични вещества. Господин Бояджиев, извинявайте, но много неща се изказаха и по адрес на агресията, която сте проявил. Цитирам почти дословно. Съгласен ли сте да поговорим за това? Да. Какво се случи? Къде намерихте детето си секунди след катастрофата? Извинявам се. Моля. Значи, секунди след катастрофата извадих жена си, едното дете от колата, а другото дете беше на метри извън колата, при което го намерих между живо и умряло. То не дишеше. Какво да ви кажа? Бях изпаднал в някакъв страшен ужас. Нали, при което като видях, че детето вече помръдва и има признаци, леко го преместих от храстите на по-добро място за него.
След това видях, че никой от съседния автомобил не, изобщо не си направи опита да слезне, да провери дали сме добре, има ли пострадали и така нататък. Правил ли сте опит да разбиете стъклото на другия автомобил? Не, не съм правил опит и да разбия стъклото. Ударил съм по ламарините на колата и съм целувал и съм викал, което е съвсем нормално поведение според мен при положението, че никой не иска да ти окаже, нали, първа помощ, което го пише в Закона за движение по пътищата. Да, в Закона за движение по пътищата е написано, че водача или участници в ПТП, които са в по-добро състояние, трябва да помогнат на всички останали. Цитирам почти по паметно. Вие имахте ли изобщо някакъв разговор с пътниците в другия автомобил? Не, не съм имал никакъв разговор. Видяхте ли се лице в лице? Видях шофьора, но оттам натам след това видях, нали, когато вече ни взимаха пробите, ги видях, нали. Той каза ли ви нещо? Не, абсолютно нищо. Госпожа Атанасова? Единствената му думи бяха: човек, ти какво ми причини? Той ви попита. Да. Всъщност, мога ли да ви върна, за което съжалявам, към момента на катастрофата? Вие с колко километра в час шофирахте? Между 70 и 90, не повече. Вашето си ли платно за движение? Напълно в моето платно. Автомобила от къде ви връхлетя? Автомобил ме връхлетя от... буквално излезна срещу мене. Тоест, аз избягах челен удар. И за да не ме удари челно, аз завих още малко по-вдясно. Нали, натиснах с спирачките, но той ме удари в задна лева врата. Вратата се къса и детето ви изхвърча. Ми да, не знам точно как изхвърча. Но сте и двете си деца. И двете ми деца. И бяха ли на столчета? Абсолютно бяха на столчета с вързани колани. Категоричен? Напълно категоричен съм. Господин Бояджиев, понеже пътниците в другия автомобил или поне госпожа Атанасова имаше възможност да каже доста неща, вие искате ли да кажете нещо на госпожа Атанасова, на нейните спътници? И как е детето ви към момента, за да ви задам и въпроса дали всичко е свършило добре? Значи, какво да ви кажа, детето ми е с премахнат дълъг, с около 10 см от червата, премахнат апандисит, шелове на главата, шелове на крака. Вече си е вкъщи, но възстановява се лека по лека, но детето ми няма да е същото, което е било преди инцидента. Това, че му е премахнат дълъка, най-малкото детето остава за цял живот, нали ме разбирате. Разбирам ви. Вие искате ли нещо да кажете на хората от другата кола? Ми, не, нямам какво да им кажа. Без думи съм. Николай Бояджиев, неговият кръвен тест, доколкото разбираме, е отрицателен. Господин Бояджиев твърди, че си е шофирал в платното за движение, в което е трябвало да шофира. Той мълча доста време, а мълча по думите му, защото... Всъщност мълчахте, защото искахте да излезе вашия тест, нали? Точно така. Значи при положението, че някой ви обвинява на среща, никой не може да излезне и да се опъне и да почне да говори разни работи, преди да има някакъв вид доказателство. Благодаря ви, господин Бояджиев. Такава е версията на Николай Бояджиев, бащата на пострадалото дете. Чухте за неговото състояние. Вероятно, съдебните дела ще решат в крайна сметка кой е крив и кой е прав. Да. Да, само секунда, моля. Че след този инцидент цялото ни семейство е в пълен шок и трагедия. Просто единственото, което, нали, искам да кажа, е, че тя, госпожата, каза, че най-важното е, че всички сме живи и здрави. Да, но не е само това най-важното, защото всичките травми, които остават в нас, това ни се сипва и ни убива. Николай Бояджиев беше това бащата на пострадалото дете при тази станала толкова популярна катастрофа. Румен Бахов, благодарим ти за продължението. Ние продължаваме с...